You are going to hear a man talking about himself and sharing details about his life. Listen carefully and read the text on the screen at the same time. Try to understand the meaning of each sentence. Аз съм Иван. На 20 години съм. Уча медицина и искам да стана лекар. Моята приятелка също е студентка по медицина. Запознахме се в университета. Фотографията е моето хоби. Обичам да правя снимки и да ходя на преходи в планината. Живея с родителите ми и сестра ми в една голяма къща близо до Варна. Имаме 3 котки и 1 куче. Освен български, говоря също и английски език. Но искам да науча и немски, защото искам да отида на стаж в Германия. Now you are going to see the Bulgarian text along with the English translation. Listen to the audio again and follow along. Use the translation to better understand each sentence. Аз съм Иван. На 20 години съм. Уча медицина и искам да стана лекар. Моята приятелка също е студентка по медицина. Запознахме се в университета. Фотографията е моето хоби. Обичам да правя снимки и да ходя на преходи в планината. Живея с родителите ми и сестра ми в една голяма къща близо до Варна. Имаме 3 котки и 1 куче. Освен български, говоря също и английски език. Но искам да науча и немски, защото искам да отида на стаж в Германия. Which words did you understand? Go back and listen again if needed.